Да види хора, аз съм гледат на някото и днес ще играем момента лотария. Това е една малка златна игра, само все пак е готина. Търкаш си билет, ще печелиш пари. Сега ще стъркаме този. По-скоро ще ги думи. Обещавам да сега всеки билет ще отворим. Купи. Печалби някакви. Сега го заявявам. 300! Ей! Аз дадох 300. Много хубаво. Този просто ще го заявяваме. Това е 2050. За 1000 това е добре. 100 и колко спечеля? 100. 200. 200. Много странни неща понякога стават. Тук 100. 100. И билета струва 777. И той се казва 777. 77 долара назад. И този пак е също 777. Тук въобще не сме назад. Тук доста спечелихме. Тук спечеля. Спечелих 100, дадох 500. Заради предния бе сме на печалба. Диамант. Дай диаманта. Ей. Не ми даде нищо. Но стоя ми повече. Без късмет. Купи. 500, дадох 500. Много. Айде да видим. Купувам. Биткоин! Опа. Махни се ли? 15 000 хора. Спечели голямата награда. Знаете ли, после ще отворим... Направо сега ще отворим. Дай. 500 да пазарах толкова с пари. Не знам даже ще ме стигна да... Ще ме стигна. 300. 100. Пак 300. Това ще бъде за края на клипа. Довиждане. Съжалявам, просто сега нямам време.